Видяхме Лора в ролята на прекрасната момчета. Много сте симпатични, обаче трябва да ви помоля да... Аз дойдох и почнах с претенции. Ти не видиш. Ти си много готина, я се обали. Я се хвърли напред. А що те си малко там? Аз стане ли топло? Сезона на рокичките. Както казах още веднъж, извядя за закъснението, това време от мен извядя, че закъснях. Аз съм Насо, Анита и продължаваме напред. Сега ще видим Тайна Сяри, което е просто друг скин на същата героиня. Моля, нека заповядаме на сцената. Оставаш и Ваня да се сарила. А, да, верно. А, фак. Сега предстои да представим Листин. Той е герой из Изградителите в Леченс и започва в тинейджърските си години със силното желание да стане ползвател в велика на легендата. Докато се обучава в академията, обаче не изтърпява бавното темпо на обучение и започва да прави експерименти на своя глава. Това никога не е добра идея, Майя. И толкова щастливо съм се получил от експерименти. Когато обаче един от тези експерименти се обърква,
Или син затрива цяло село от лицето на света, решава, че никога повече няма да се занимава с магия и се опитва да изкупи кръста си в манастир Шоджи. При настъпването на Ноксус срещу Йония, той се самозапалва в знак на протест, много драматично, и с цел да привлече вниманието на Института на войната. Мисията му е успешна, но през дългото време, в което горите очите му изгарят, в него обаче се заражда една нова искра, която го води в Лигата на легендите с надеждата да изкупи върховете си там. Да, и героя с едно вижен, Сега ще го видим. Не ви чувам да викате. I know I want you to quit, so I love when I never moved in, I know man, things don't change. Stop, don't change the game. And see what I'm doing, I want you to see. I'm sitting in heaven when I have to Вика, попаваш ли си в къмтър? Честно казвам, не. Аз предпочитам хубаво. Какво да се правим? Всеки си има пайс. Следва да видим Факс Джакс. Скин на герой от League of Legends, Джакс е един от малкото герои, за които историята говори повече, след като са влезли в Лигата на легендите, отколкото преди това. От обикновен войник той се превръща в кошмар за противниците си на полето на правото, като се присъединява към Лигата при много неясни условия. Силата на Джакс е толкова голяма, че за обективността на Института на войната, управниците на институцията налагат специални условия, при които Джакс да се бие. От своя страна, Джакс пук на тези условия си налага собствено условие да се бие само с стълб за фенер. Не покис. Нито неговото условие, нито това на Института на войната, обаче не променят изходите от неговите битки. Сега ще представим Вайо, герой от играта League of Legends, като малка и застава по изпълнените с престъпления улици на Билдон. За да оцелее, тя се научава как да убира и мами хората. Развитите умения вече в инженерството и позволяват да се направи един костюм, който неколкократно увеличава нейните сили. Дните на престъпник обаче свършват, когато се среща с Кейтлин. Тя им предлага да използва своите умения и познанията си за престъпния свят за доброто на града и да помага в работата. Възможността да се бие безнаказано с престъпници се харесва на розовокосата хулиганка и тя, разбира се, съгласява. Нека видим тази павалница.
е по-голямо от Пьотрчак. Не, друг път. Това от тъгъла не Окей, не, да така е. Ама виж колко е отгоре ръката. малко по-голямо трябва да е. Да. Но все пак. Да, яко беше. Свети за слепия Олах. Искам само да кажа, с репортата не е пречка, срещу миризливия против. Също така, Бай, опит герой. Но той вижда ли, бе? Как не, бе? Той се пребегва, не вижда. Се вижда отдолу само. Сега разбрали, че слепотата не пречи и срещу миризливия противник. Аз чуя, че като мен, реално се намиша. Доста се охранявате. Аз на това място бих много се притеснила, защото демонстрира перфектна бойна техника и ще си в големи неприятности попадаш в това. Да, обаче, ако той знае колко много мириша. Това е тайният ти скил, Аз го объркам, си хвърля чорапите там, там се Що ми имаш стратегия? Сега ни предстои да видим Сона, гикова скинен герой от легендата. Сона няма спомен за своите истински родители. Израснал в юнийското си обиталище, където е тихо и добро да пее. С годините става ясно, че всъщност тихото и детство се дължи на факта, че тя не може да говори, нито да издаде какъвто и да е звук. С годините Сона се научава да свири на необикновен инструмент, приличащ на арфа, и не се дълго осъзнава, че е дарена с невъобразим талант, който й позволява чрез музиката дори да контролира емоциите на хората. Внимавай, Сона. Сона, заповядай на сцената. Only you can hear me some of that. What masterpiece should I play today? Only you can hear me sing. Order your music from my mind to yours. Accurate like a metronome. A sublime duet. Благодарим на
основно е бил някакво место. Това дето носи да се завършат. Мене кефше, Сега искам да поканя всички участници на League of Legends групата на сцената. Аз искам да ви призова да ги посрещам с бурни овации. League of Legends група. Свирайте, свирайте! Колко ви слушат? Невероятно пъстра и цветна сцена. Че ми изпитиш. Ако ви е скучно, може да търсите Моля, разлики. имам чувството, че ни липсват League of Legends. Още двама герои на League of Legends, моля, елате на сцената. Аре, може са пиони. League of Legends. Двама герои. И тогава искам да ви призова да намерите остните разлики във всеки един. Ама това и да пляскате. Ето вече снимам на 30 всички. Може да направите снимки на тази прекрасна група. Пълни аплодисменти за League of Legends групата. Скъпи приятели, уважаема публика, уважаеми зрители на позорите ни, сега журито ще има нужда от около 50 минути, за да вземе нелекото решение да присъди на гайдите. 30, нали? Конкуренцията е безмилостна. 30 минути ми казаха току-що. Ама 40, 10. Така си Добре, колко така последни влиза. Питам да микрофон. Не, това прави малко. Последно 40, нали? Това са 4 пръста, нали? 40. Добре. 40 минути и ще помоля косплеерите. Моля косплеерите, не се разпръсквайте навсякъде, защото журито иска да говори с вас. Съберете се по този ъгъл на залата, косплеерите, за да може журито да обсъди някакви неща.